И здравейте отново, приятели! Аз съм Джебесосем. И тук съм в Duration PvP България, ако не се лъжа. И сега ще разгледаме ларповете. Опа. Гай. Кажете гай. Вау. Да си як. И така, приятели, сега отиваме към първия ларп, който е Warp Bodil 40. Warp. Няма значение. И тук имаше едно влакче. Измах една TNT количка, пускаш се, то пада и направо го взриви това цялото. И сега отиваме към другия ларп. Ларп екип. И ето тук сме на ларп екип. Ето. Хостерът, XX термито и така нататък. Термито нещо ми съсадна, аз бях админ, термито нещо ми съсадна и ми го взе, и ми взе админа. И аз съм саднат, ама няма нищо, термито си е пич. Пич си е, пич си е. Аз пак ще играя тук. И сега на другия ларп. Ларп Event. Ами ето, нищо особено, ендър често, други глупости. Ларп кил, what the fuck? Що за ларп? Хил. Искам хил. То всяко крашни. What the fuck, уей? Баси тъпия ларп. Чайте само малко да идем там. Само да знаете, омага аз нямам право. Отидаха ми айтемите. Оф, какво ми пука, Той бахти тъпия сървър направил термито, Тук се умирам. Ларп кил. Няма хонит на плот ме, шоп 35 тъпо. Сплив. Тая е TNT арена. Или нещо там. Тя знам кое. Ларп стена. Пати как го чупа хора. Така, имат доста минигеймс и са доста готини. Трябва да влезете и да играете. И ето пишете сега Join 1, арените. И сега отиваме Warp Survival Games. Абе, какво правите, ето ги, бе. Те са и тук, ето Survival Games. Аз съм много зле, ето. И последния ларп. Сватба. What the fuck, Ето, вижте. Ха-ха. Кол 90 и XX термито се женят. Ето така е термито, тук е кохето, тук е
Георгито, дето кращава: и сега ще бъдете законни съпрузи и съпруджи. И така, това беше от мене за този сервер, приятели. Надявам се да ви е харесало. IP-то ще е в описанието. Не. Да, ще е в описанието. Не. Ама не. Там ще е IP-то. Между другото, тук има плагин за Herobrine, така че се пазете и чао!